село Ярджеловци, община Перник, област Перник. Сурвакарската група на село Ярджеловци съществува от древни времена. Традицията е жива, тъй като тя се предава от поколение на поколение заедно с вярата в доброто. Групата се предвожда от войвода, след него върви сватба, в която участват булка, младоженец, кум, комица, свекър, свекърва, поп, клисар, свирджии, циганчета, мечка и мечкар. Сватбата обикаля къщите в селото и благославя за здраве и берекет. В началото на 19 век се обособяват двете сурвакарски групи на селото – на Долна и Горна махала, а от няколко години се образува и трета – на Кръстина махала. На 14 януари трите групи се срещат в центъра на селото и се надиграват. Цялото село присъства и се преживява празника. Групата печели първият си златен медал на първият фестивал на сурвакарите и кукерите в град Перник през 1966. На 13-тият фестивал в Перник на групата е присъдено званието най-добре представяща се група на всички времена. Носител е на голямата награда на 16 и 19 международен фестивал Сурва. Сурвакарите имат много участие в страната и чужбина. Град Краков, Полша, 95-та град Сент и Париж, Франция, 95-та Германия, Овар, Португалия, 2000-та Атина, Гърция, 2005-та, Струмица, Македония, 2005-та, Лесковът, Сърбия, 2007-2008, Арлон, Белгия, 2010, Кавадарци, Македония, 2010, Шабат, Сърбия, 2011, Прилеп, Македония, 2008, 2009, 2011, 2014, 2015. Сурвакарската група от село Ярджеловци участва в снимките на много български филми, Женевския светилник, Иконостаса, Котиерок, Кодул, Малки тайни, когато маските са мълчат.
при кисията, при готинетията и на сватбарите, мечкарите да ги посрещаме. Днес, на този хубав и прекрасен ден, всеки сурвакар е Божи дар. А от цялата наша дружина ви пожелава Господ здраве да ви дава, да сте живи и здрави, като ярджеловците сурвакари! Наследявайте тази традиция от еди, предавайте я на деца и внуци, за да се запази тази традиция от века и во века. Небесто! И добро посрещане ще ти направиме от цялата наша ярджеловска дружина. Желязо да хванеш, на злато да станеш, мед и масло да ядете. Амин. Encaja Boga Rapivan, da Boga Rapivan, encaja Boga Rapivan, da Boga Rapivan. Neka Gospod da izdaše i любов и много деца, да видите скрито, а сега нека става и да се дадеш да ради щастие и ви давам за те съпруг и съпруга, да видите скрито, на здраво. А сега Шекерова по Велико Рото. А сега малото семейство се разчути и така, да видиме кой се командва от къщи. Младоженята не знаят да бъде стопено, да няма мъжници колове, вечно и вечно, дора, удашна земя, чекешното, угладно поле, на боите на река Бойската хищката. Да няма Михайловата Духовка, с неговата копила, звезда, да ода на събор у село Маравут на Теткари. Амин, дай Боже, живи и здрави, да я добива бука, да добива люка, да може и две са. Бабата е весела баница. Какво е пита баницата? Така да и бежито семейството, да не се деля. Живи и здрави растени, мало семейство, да народите много деца, много внуци да ни дарите, да има щастие във вашия дом и до година будке ти да уместиш тази вида баница, да посрещаш мечкариете, да гонят злото от дома. След гърбо, обади си ти един път. Ja добре сте ми дошли, млади. Чекай, мама, evo ovako.
Evo mama da prebriše, vedete, to ti ono mi je mnogo upavo. Oči da ne pata. Ja će go darujem. Z 10 akti šajak za drej. Krosno na pamučna osnova sam namotala. Kenarno platno da isteče za košulji. 3-4 kaučišni crgi, da se zavivaja mladite, da gi ne apa bojite. Nova bučka sa ščurivo, mtenica da bije, maslo da prebije. На 50-годишнината от фестивалите. А и с дълбока почит към тия, къде го създадоха, особено Данчо Николов и други наши другари, къде починаха. А сега, куме, да поведеш орото, та да видя Ярджоловци какво оро има.
Сурвакарите от село Ярджоловци са вашия фаворит. Изпратете СМС на карта номер 1915 с текст Сурова 92.